Здравейте! Ето, не знам дали се вижда, но имат едни мушички, които са накацали корена. Сега, оплевени, наторени, поляти. Всичко е в порядък. Но сега предстои пръскане, баща ми ще ги напръска. Доматите, краставиците. И се надявам да няма такива мушици. Ще ги напръска с Моспилан. Надявам се да няма мушици и такива неща. Краставиците са чисти. Ето има една краставичка долу. Доматите вече имат много домати, обаче все още не са озрели. А тези са значително по-големи. И пак се вижда, че имат леко мушици. Ето тук по-добре ще се види. Надявам се след поредното пръскане да се отървем от тези мушици. Ето и картофите. Те са чистички. След пръскането нямат такива гадини по тях. И така, ето и другите картофи. Чистички, хубави картофки. Ето го Боба. Надявам се да се отървем от тези мушици малки. Макар че ми изглеждат безобидни, не е много ясно какво може да причинят на корена. И тези имат доматче. Хайде, това е за сега.